Здравейте, приятели, аз съм Васил Стоянов от Бета Трейдер. Това е кратък обзор, случващо се на Форекс пазара, на седмична база. Го правим. Целта е по-скоро да покажем какво случва в момента, а не някакви прогнози. В момента евро-долар е в странично движение. Виждаме, че не може да пробие нито една от двете линии на Болинджер. Ниво на съпротив, ниво на подкрепа. Пробив в една от двете посоки ще покажа следващото движение на пазара. Щатски долар иена остава в нисходящо движение. Виждаме, това е на дневна графика, остава в нисходящо движение. На седмична нивата, за които говорихме, бяха пробити. Паунд долар, тук също странично движение, подобно на евро долар. Виждаме невъзможността да пробиеме цената долната линия на Болинджер, след това затваря над средната, така че тук се развива странично движение. Австралийски щатски долар, тук остава нисходящ тренд, беше направен опит в края на миналата седмица да цената да пробие средната линия на Болинджер, тук има ниво, което при това беше подкрепа два пъти, след това съпротива и сега пак и съпротива, цената мина над него, опита се да пробие 0,80 кръгото ниво, неуспешно, образува се поглъщане при края на корекцията, така че трендът за сега остава нисходящ, затваряне над средната линия на Болинджер ще покажа, че тук цената навлиза по-скоро в някаква по-сложна корекция. Новозеландски щатски долар, тук също имаме странично движение. Защо? Защото цената затвори под долната линия на Болинджер, но не последва нисходящо движение, за мое учудване. След това цената затвори над средната линия на Болинджер, направи неуспешен опит за пробив на ето това ниво. Виждате, че е доста важно ниво от седмична графика, така че странично движение, пробив една от двете посоки ще покаже как ще се развие, какъв ще е следващия тренд. Щатски и канадски долар, тук ситуацията е малко така най-заплетена за мен, поне от моя гледна точка. Защо? Защото имаме покачване, цената обаче не затваря над горната линия на Болинджер, намери подкрепа на средната линия. Така че ако преодолее това важно ниво, което беше подкрепа, след това съпротива, ако го преодолее, затвори над горната линия на Болинджер, тогава ще, за мен тренда ще стане бичи. Ще имаме едно важно ниво, на което да първи таргет и втори таргет 1.30, но първата стъпка е затваряне над тази линия. Долар франк. Тук нисходящото, силното нисходящо движение продължава, важни нива имаме, малко преди тях обаче имаме силна дивергенция, последното движение надолу е придружено не с отрицателни, с положителни стойности, така че от тук очаквам корекция да започне, може допустимо, разбира се, цената да направи по-ниско дъно, но като цяло мечета група изглежда изтощена. Златото, странично движение, неуспешен пробив нито на горната, нито на долната линия на Болинджер, така че тук широко странично движение. DAX остава в нисходящ тренд, виждаме силен спад и малки свещи, които характеризират текущата корекция, така че нисходящ тренд при DAX. S&P 500. Тук пак имаме нисходящ тренд, защото цената все още не е затворила над средната линия на Болинджер. Това може да се случи текущите дни. Все пак виждаме съпротива около нея, защото в петък така не беше преодоляна. И очаквам, ако цената затвори над нея, това да е още един признак, че продължава възстановяването на пазара. Сега в момента все още нисходящ тренд. Криптовалутите, биткоин, цената затвори над средната линия на Болинджер, така че нисходящото движение приключва. Затварянето над днес, нали, евентуално над 10 000, потвърждаване, нали, на това ниво, малко над 10 000 всъщност, 10-262, защото беше силна подкрепа за цената. Затваряне над него ще покаже, че възстановяването продължава. Затваряне над горната линия на Болинджер ще покаже, че започва ново покачване. А ако това се случи, таргетите може да ги следиме като нивата на съпротива, които имахме. Ето тук, ето тук, разбира се, и върха, който имахме малко под 20 000. За сега странично движение. При Етериума подобна ситуация, все още нямаме затваряне на средната линия на Болинджер при Етериум.
И това може да се случи днес, не виждам пречки, малко по-високи има е важно ниво на, ето тук според мен е, доста добре се вижда ниво на така съпротива, може да очакваме тук 977 нивото. Затваряне на средната ще покаже, че спада приключва и започва възстановяване на, на цената. Разбира се, ето тук може да се построи един канал, който пак да ни служи като ориентир за случващото се. Ето го, така че трябва да следиме пробив и тук на тази линия. Затваряне над горната линия на Bollinger, разбира се, тя ще се събере заради по-ниската волатилност. Ще покаже начално покачване. Litecoin, тук при Litecoin имаме най-сериозно така възстановяване на цената. Цената затвори над горната линия на Bollinger и продължава възходящо. Последно ще разгледаме Ripple. Ripple затвори над средната линия на Bollinger и продължава така за сега странична корекция. Надявам се да продължи възходящо. Първо така важно ниво на съпротива около 1.38. Това беше краткият анализ на случващото се на световните финансови пазари, основно Форекс и криптовалути. Надявам се да ви е полезен, надявам се да ви е интересен. Ако търгувате, търгувайте отговорно.